Добър ден! В 11 часа в събота започват новините на Евронюс България. Аз съм Бетина Михайлова, ето и водещото до този час на деня. Опасно време в България и на Балканите. Срив на енергийната мрежа в редица балкански страни остави много хора без ток в пика на горещата вълна. София Прайд и шествия за семейството се провеждат в столицата. Ще се стигне ли до напрежение? Твърдолинейни консерватори и либерали се борят за третата по големина група в Европейския парламент. София Прайд и шествия за семейството се провеждат днес в столицата. Тази година събитията съвпадат и с черешова задушница, на която православните християни почитат паметта на починалите си близки. Това предизвика недоволство. Ме Стефан Борисов с подробностите сега. Добър ден! Сашо! Здравейте, ние се намираме пред храм паметник Свети Александър Невски, където в този момент започва традиционното вече голямо шествие за семейство. При мен сега е Кристиян Шварек от организаторите, когато ще попитаме всъщност, господин Шварек, каква е целта на шествието? Целта на първо място е да предостави на хората някаква нелиберална, консервативна християнска алтернатива в един свят, който смятаме, че е напълно доминиран от събития, които са либерални, които са крайно леви според нас, които са политически ориентирани в една коренно различна и според нас неправилна идеология. Заговорихте за демографската криза и демографския проблем в България. Какво искате да кажете на хората? Какво е вашето послание? Най-важното нещо е България да има демографска стратегия някаква, тази някаква стратегия да започне да бъде надграждана, да заработи, защото в момента не се случва нищо. Просто не се случва нищо по този въпрос. България според това не е най-бързо изчезващият народ на света. Това ако продължава, какво ще се случи? Просто няма да останат хора в страната. След буквално минути започва тук програмата. Къде ще бъде шествието, по кои улици на столицата ще премине то? Минаваме по булевард Левски, Патриарха и НДК. А финалният концерт до вечера? Финалният концерт е на НДК, 8 часа вечерта. Много ви благодаря за това. Благодаря много. А междувременно днес се провежда и София Прайд. В Доброто Европа сутринта също се сблъскаха мненията и идеите дали ще трябва да има София Прайд, дали ще трябва да бъде днес и контрашествието, както всички наричат голямото шествие за семейство. Предлагам ви да чуем повече. Целта на София Прайд, както всяка година, е да провокира хората и го прави точно по този начин с София Прайд на Черешова задушница. Местна семейството има две цели. Едната от тях е позитивната, която е в защита, в съхранение на традиционното семейство и в отправяне апел към управляващите, към политиците за най-големия проблем в държавата, защото такъв... Кой е най-големия проблем? Най-големия проблем в държавата безспорно е демографията. Всъщност целта на София Прайд е да направи провокация от една страна. От друга страна София Прайд сам по себе си цели промяна на устоите на нашата държава, включително с промени в Конституцията, във Върховния закон. По някакъв начин не искаме да пречим на традиционното семейство. Никой не е спрял да има деца, ако желае. Аз не съм отишъл в дома на никой да го насилвам да няма дете. Напротив, ние искаме да включим семейства, които в момента са изключени от правната уредба на Република България. И впрочем, България има задължение да направи това, тъй като осъдена в Европейския съд по правата на човека. Кои са тези семейства? За еднополовите бракове ли, за които спомена той, става въпрос? Не говорим за бракове, говорим за еднополови семейства. Как ще бъдат те уредени е въпрос, който трябва да реши законодателя. В момента има конституционна пречка, но бракът като правна форма не е единствената възможна форма. И това казва и Европейския съд по правата на човека. В 16 часа започва и София Прайд. Той тази година ще се проведе на площад Батенберг. А междувременно днес е Черешова задушница. Православната църква почита паметта на починалите ни близки. Това е за сега. От тук ние ще проследим дали на двете шествия ще се стигне и до някаква ескалация на напрежението. Стефан Борисов от центъра на столицата. Благодаря ти. Към останалите теми от деня. Опасно време в цялата страна. Синоптиците от Националния институт по метеорология и хидрология обявиха код жълто за опасни горещини. Изключение правят крайморските райони. Температурите ще надхвърлят 30 градуса. В страната екипи на Българския червен кръст и на общините раздават вода в най-горещите часове на деня. Прогнозата е горещините да продължат и през следващите дни.
А заради свръхконсумация на ток, голямо прекъсване на електрозахранването продължило часове, засегна страни от Балканите в разгара на горещата вълна. Властите в Черна гора съобщиха, че прекъсване в електроразпределителната система на страната е оставило почти цялата страна без ток, докато подобни проблеми имаше в крайбрежната част на Хърватия, както и в Босна и Албания. Прекъсвания на електрозахранването засегнаха няколко страни на Балканите. Сривът в енергийната мрежа се случи наред с гореща вълна в региона, вдигнала температурите до над 40 градуса. Хърватски официални представители обясниха аварията с дефектната енергийна инфраструктура между Гърция и Албания. Не бих волил се излет с информация, но прелиминарно да е... Не искам да правя прибързани заключения, но предварителната информация сочи, че мрежата между Гърция и Албания се е сринала. Но това е непотвърдена информация. Непроверена информация. В Босна прекъсването на електрозахранването е било причинено от проблем в регионална разпределителна мрежа, докато в Албания хвърлиха вината върху екстремните горещини. В Черна гора претоварването на мрежата, причинено от свръхпотребление и съчетано с високите температури, е довело до спирането на тока. Не е необходимо толкова голямо потребление, защото това претоварва електропреносната мрежа. Трябва да бъдем по-внимателни, молим гражданите за търпение. Това са извънредни ситуации, които не се срещат често. Правим всичко възможно да отстраним аварията. Черна гора, Хърватия, Босна и Херцеговина и Албания споделят крайбрежието на Адриатическо море, а техните електропреносни мрежи са свързани от 1990 година. Сегашния срив в енергийната инфраструктура причини затваряне на предприятия, големи задръствания в трафика и прилагане на спешни мерки за безопасност в целия регион. Проучвания сочат, че това лято ще е най-горещото в историята. Учени изследват как горещите вълни се отразяват на човешкото тяло. Ветрове от Северна Африка повишават температурите в Южна Европа, включително в Италия и Балканските страни. В 8 града в Италия са издадени предупреждения за горещини. Експертите се опасяват, че това може да бъде най-горещата година в историята. Предишният рекорд беше 48,8 градуса през 2021 година. В Стария континент горещините оказват драстично влияние върху ежедневието, а жителите се опитват да се адаптират към температурата. В Лондон професор Луис Хауси и други изследователи проучват какво се случва с телата ни, когато страдаме от топлинно изтощение. Ако температурата превиши 40 градуса, тогава навлизаме в рискова зона. Именно тук започват да се появяват проблеми. Органите на тялото могат да започнат да отказват или да работят по-бавно. Причината за това може да бъде така наречената денатурация на протеините. Протеините започват да променят формата си и някои от тях започват да се разкъсват. Властите в Северна Македония призовават хората да останат на закрито. Миналата седмица гръцките власти бяха принудени да затворят Акропола, тъй като температурите надхвърлиха 40 градуса. В Турция температурите по крайбрежието бяха с 12 градуса над сезонните норми. Да ползваме слънцезащита и в градска среда. Това съветва дерматологът, доцент Ива Гаврилова в ефира на Добро утро Европа. По думите й е изключително важно да се пазим от вредното въздействие на слънцето от ранна детска възраст, а слънцезащитни продукти да закупуваме само от аптечната мрежа. Освен, че тенът не е на мода, което е тенденция в цял свят с цел да ограничим вредното действие на слънцето и да се предпазим от него, на практика добиването на тен е свързано с безвъзвратна загуба на еластичност на кожата, с което ние не си даваме сметка. Дори да не преминаме през поредица от слънчеви изгаряния, отново това потъмняване води до едни травми на кожата, микротравми, които след едно 10, 20, 30 години могат да доведат до нейната загуба на траен еластичност, по-рано състаряване и всякакви подобни процеси. Тоест, първата причина, поради която това не е добре. Солариумите са едно насилствено променяне на цвета на кожата, изключително вредни и в повечето цивилизовани страни забранени за под 18 години, ограничени значително за над 18 годишна възраст. Като цяло, няма нищо лошо в светлия цвят на кожата. Това е здравата кожа и тя се запазва жизнена и красива до доста по-дълъг период. По-скоро ще бъде сформирано правителство. Това прогнозира експертът по национална сигурност професор Николай Радулов. Експертен кабинет с мандат на Има такъв народ не е добър вариант, коментира още той.
Такова правителство сега, както и да го замаскираме, ще е правителство, докато реши Борисов, разбира се, и Пеевски. Така че... А защо Слави Трифонов би позволил да се постави в подобна позиция? Ами, там има, там има едно странно разбиране за националните идеали. В 47-то Народно събрание идеалите на, на Има такъв народ се наричаха Гроздан Караджов. Той да е в МРРБ, и като чили това, че там не се позволи едни пари да бъдат консумирани и доведе до този разпад, който видяхме. Желание за власт, желание за влияние върху финансови потоци по-скоро, отколкото до, до чиста власт. Отпътува първият влак с модернизирани германски вагони от София към Бургас. Композицията потегли по точно разписание в 6.15 часа от Софийската централна гара. Предвижда се да пристигне в Крайморския град в 12.10 часа, а пътуването да продължи 5 часа и 55 минути. Композицията е съставена от 4 климатизирани вагона от салонен тип и един вагон за превоз на граждани с намалена подвижност, който ще пътува постоянно като част от състава. Влакът ще пътува по този маршрут всеки ден до края на летния сезон. Сред първите пътници са служебният министър на транспорта и съобщенията Георги Гвоздейков и управителят на Българските държавни железници инженер Венцислав Славков. Гвоздейков припомни, че се очаква другата седмица да пристигне следващата композиция нови вагони. От света. Виктор Орбан разговаря с Олаф Шолц в Берлин, но без обичайните фанфари, съпътстващи официалното държавно посещение. Преди визитата унгарският премиер си позволи остри критики срещу германеца Манфред Вебер, който е председател на Европейската народна партия. Обвини го, че, цитирам, стар враг на Унгария. Унгарският премиер Виктор Орбан посети Берлин преди страната му да поеме ротационното председателство на Съвета на Европейския съюз за следващите 6 месеца. Орбан бе в Штутгарт за футболната среща Унгария-Германия, но политическите теми отсъстваха от дневният му ред. Това е втория път, в който Орбан отива при Шолц в Берлин без официален прием или пресконференция. Въпреки, че председателството на Съвета на Европейския съюз има малко правомощия, той избира кои теми да бъдат водещи в дневния ред на Брюксел, така че Шолц намери време за среща с Орбан в един натоварен ден. Орбан ще посети Италия следващата седмица, където ще се срещне с Джорджа Мелони. В края на месеца лидерите ще вземат решения за водещите ръководни позиции в Европейския съюз. Най-малко 15 от 27 лидери трябва да подкрепят кандидатите за следващите 5 години. Лив Штраут, Евронюс, Берлин. Явни и тайни преговори текат в Европейския парламент за окончателно формиране на политическите групи. Големината им има значение, тъй като осигурява повече политическа тежест при разпределянето на ръководните позиции в комисиите. Затова до последно ще се води битка за привличане на нови членове, дори и независими депутати. Радикалните десни и либералите са в ожесточена конкуренция за третата по големина група в Европейския парламент след ЕНП и социалистите. Обнови Европа загуби 20 места на европейските избори, най-вече заради лошия резултат на партията на Емануел Макрон във Франция. От своя страна европейските консерватори и реформисти добавиха 4 места, а след това към тях се присъединиха нови членове от необвързаните или новите партии, съгласни с техните позиции. По този начин изпревариха Обнови Европа – 83 срещу 81 депутати. Възможно е ЕКР да нарасне още повече. Може да има и други, които искат да се присъединят към нас. Преговаряме с други делегации. Резултатите бяха ясни. Повече власт в дясно. По-малко вляво. Полската крайно-дясна партия Конфедерация, шестима евродепутати, може да бъде следващата в списъка, докато вратата изглежда затворена за унгарската Фидес, тъй като всяка нова партия, която се присъедини към ЕКР, трябва да подпише декларация за подкрепа на украинския народ срещу руската инвазия. Размерът на групите няма общо с най-висшите ръководни позиции. Либералите също се разширяват, като приветстват един депутат от белгийската партия Ангажираните и петима от паневропейската партия Волт.
Разпределението на висшите постове се основава на политически съюз. Политическият съюз е в процес на оформяне. Надявам се да бъде подготвен между Европейската народна партия, Социалистическата партия и Обнови Европа. Така че най-висшият пост да бъде вследствие на този политически съюз, а не на други. Борбата за третото място може да повлияе върху разпределението на председателските места в комисиите. Европейски консерватори и реформисти имаха само една комисия в миналия парламент и сега искат повече. Много инвеститори са притеснени от потенциалното идване на власт на крайно десните във Франция. Икономиката е важна тема в предизборната кампания за извънредните избори, но политиците не разполагат с достатъчно време за срещи и разясняване на програмите си. Витае чувство на несигурност какъв курс би следвал лидерът на национален сбор Жордан Бардела, ако бъде назначен за премиер. За пръв път Жордан Бардела от Национален сбор и отстранения лидер на консервативната партия републиканците Ерик Чиоти застанаха рамо до рамо, за да представят икономическите си програми пред МЕДЕФ, водещата работодателска организация във Франция. Целта бе да отговорят на притесненията на работодателите относно икономическите политики на крайната десница. Вярвам в икономическата свобода. Смея да кажа, че съм либерал. Нищо няма да е възможно, ако не намалим драстично публичните разходи. Бяха посочени планове за намаляване на възрастта за пенсиониране до 60 години за хората започнали работа преди да навършат 20 години, както и за намаляване на данъците на компаниите. Правителството, което ще бъде съставено след парламентарните избори, ще наследи държавен бюджет и финанси почти пред фалит. Предсрочните избори са риск за много инвеститори във Франция поради политическата нестабилност и вероятната победа на крайно десните. Тази компания произвежда части за авиацията. Не знаем какво ще стане. Всичко зависи от правителството, което се формира. Не съм нито ляв, нито десен, но имам лошо предчувствие. Ще видим. Щяхме да направим голямо придобиване за външен растеж, което ще отложим, за да не поемаме излишен риск. Намираме се в относително тревожна, несигурна ситуация. Политическата несигурност се усети в цяла Европа. Миналата седмица пазарите бяха обхванати от разпродажби след новината за предсрочния вот във Франция. Президентът на Русия заяви, че страната му ще продължи да развива своя ядрен арсенал като средство за възпиране. Същевременно Москва ще продължи да доставя на армията си, воюваща в Украйна, най-новото въоръжение и дронове. Владимир Путин е готов да обсъжда въпроси на сигурността с държави членки на НАТО, но даде и времева рамка, когато те узреят за това. Наскоро на среща с ръководството на Министерството на външните работи очертах виждането ни за създаване на равнопоставена и неделима сигурност в Евразия. Ние сме готови за широка международна дискусия по тези ключови въпроси. Както с нашите колеги от Шанхайската организация за сътрудничество, общността на независимите държави, БРИКС, държави от НАТО, наред с други, във време, когато те са готови за това. Руският лидер обеща да развие ядрения потенциал на страната си и да снабди армията с модерни оръжия. Нашите планове включват по-нататъчно развитие на ядрената триада като гаранция за стратегическо възпиране и поддържане на баланса на силите в света. Ще укрепим нашия потенциал, ще повишим бойните способности на всички служби и клонове на въоръжените сили, ще подготвим за бойно дежурство най-новите системи, разработени от нашите дизайнери и инженери. От изявленията на Путин и на министъра на отбраната Андрей Белоусов стана ясно още, че Москва няма да се откаже скоро от бойните действия, които води в Украйна. Последните седмици президентът на Руската федерация често използва в риториката си ядрената тема, като не изключва дори ограничено използване на тактическо ядрено оръжие при условие, че Русия се почувства застрашена. Нови израелски удари причиниха смъртта на много цивилни в южната част на ивицата Газа. Палестинското министерство на здравеопазването съобщава за над 20 жертви. Бомбите са паднали близо до офиса на Международния комитет на Червения кръст. Най-малко 22 жертви и над 40 ранени при израелски удар близо до офис на Международния комитет на Червения кръст в Газа.
Това съобщи в социалната мрежа X, хуманитарната организация. Тя осъжда многото сериозни инциденти от последните дни, които застрашават живота на хуманитарните работници и на цивилното население. Бяхме в нашата палатка, когато бомба избухна близо до палатките на Червения кръст. Съпругът ми излезе навън при първия взрив. Тогава избухна втори, още по-близо до офисите на Червения кръст и хората започнаха да се събират. Опитах се да намеря мъжа ми, но не успях, побягнахме боси навън. Министерството на здравеопазването на Ивицата Газа съобщи за 25 загинали и 50 ранени, обвинявайки израелците, че са насочили ударите си към палатките на разселените цивилни в Ал-Мауаси, район в южната част на Ивицата Газа, близо до град Рафа. Израелската армия обяви, че разследва тези съобщения. ООН призова Израел да възстанови реда, за да може да бъде доставена помощ за цивилното население. Израелските сили увеличиха ударите в Газа, а освен това продължават да разменят огън през границата с Ливан с шиитската групировка Хизбола. Нека бъда ясен. Хората от региона и тези по света не могат да си позволят Ливан да се превърне в друга Газа. От двете страни на синята линия вече са загубени много животи. Десетки хиляди хора са разселени, а домовете им и средствата за препитание са унищожени. Горските пожари, предизвикани от експлозии, допълнително опустошават общностите и околната среда. Междувременно катарският външен министър Мохамед бин Абдул Рахман Ал Тани каза, че има определен напредък в преговорите за спиране на огъня в Газа. Но остават някои различия между воюващите страни – Израел и Хамас. И накрая нещо любопитно. Под офшорните вятърни турбини изследователи в Балтийско море отглеждат пресни морски дарове. Целта на учените е повече европейски държави да имат енергийна независимост. Скорошно проучване на университета в Орхус, Дания, показва, че тонове пресни морски дарове могат да бъдат произвеждани годишно, като се използва само 1/10 от площта на ветроенергийните паркове в страната. Но за тази цел не всички морета са подходящи. 4-годишният проект, в който си партнират Дания и Швеция, се осъществява в най-големият вятърен парк в Скандинавия – Криегерсфлаг. В един район може да произвеждаме както енергия без изкопаеми, така и храна за нарастващото население. Съществува все по-голяма конкуренция за пространство на сушата и в морето. Трябва да изграждаме структури, за да имаме повече производство на енергия без изкопаеми в морето. С капацитет от над 600 мегавата, Криегерсфлаг може да захранва с енергия до 600 000 домакинства. Неговите 72 турбини доставят чиста енергия на близките Дания и Германия. Но изследователите виждат повече от една полза на проекта. Вълните между въртящите се лопатки са превърнати в експериментална подводна ферма за морски дарове. На 400-метрови линии се отглеждат водорасли и миди. Учените смятат, че тези култури могат да помогнат за подобряване на качеството на водата и за улавяне на въглерод. Това са нехранителни култури, които живеят от това, което поемат от морето. Те улавят емисии, вместо да имат емисии. Европейските държави масово увеличават производството на чиста енергия от вятърни турбини в Северно море. Водени от стремежа си да постигнат климатичните цели и да намалят енергийната си зависимост от Русия, 9 европейски държави, сред които и Дания, обявиха плановете си да увеличат 4-кратно сегашното производство до 2050 година. Това бяха по-важните новини до този час на деня. Още информация очаквайте в следващите ни емисии. Приятен съботен ден!